Всяко начало е трудно, но тръгнеш ли веднъж, не бива да спираш. Първият етап премина. Спечелихме състезанието. И ето, прескачаме границата и се впускаме в голямото приключение Евроскола. Well, I had a dream. I stood beneath an orange sky. Само един полет с самолета ни дели от мястото и само още една нощ от деня на голямото събитие. С нетърпение се носим на крилете на самолета и мечтите си. With my brother standing by, with my brother standing by, I said, brother, you know, it's a long road we've been walking on. Brother, you know it is such a long road we've been walking on. Brother. And I had a dream. I stood beneath an orange sky. самото начало всички заедно влязохме в залата, където се очакваше да бъдем разпределени по групи с равен брой участници.
Групите бяха 6 на брой, определени от 6 основни въпроси, по които се бяхме подготвили с месеци. Всеки имаше възможност предварително да избере, да изучи темата, която най-силно го вълнува. За едни това бяха проблемите на околната среда, за други младежката заетост. Някои искаха да помогнат за намаляване разхищението на храни, други да допринесат за по-голяма свобода на информацията или да популяризират изборите през 2014. Но всички се вълнуваха от обединяващата тема за бъдещето на Европа, която от 6 теми не бяхме избрали. От нас се очакваше да дадем ефективни отговори на сложни въпроси. След като бяха оформени групите, вече трябваше да се разделим и всеки да последва своя нов екип. Прекрачваме пленарната зала. Вземаме местата на евродепутатите. Днес ние влизаме в тяхната роля. Дошли сме от всички краища на Европа. 500 участници, огромно множество от 22 страни. 22 различни култури. Всички носим своята ярка индивидуалност, но заставаме под знака на единството, под знамето на Европейския съюз като едно. Посрещат ни 4 представители на администрацията, които да ни запознаят с работата на Европейския парламент, с неговата роля и основни функции. Идва време и за представянето. Всяка от страните участнички е избрала свой говорител, който в рамките на минута да я презентира. За нас е гордост, когато в пленарната зала Деян представя България като земя благословена от Бог, едно малко късче от рая с уникална красота. The legend says that the dough was flat as a pancake and as friendly as a desert. One day God took pity on the people, opened his treasure and started giving away seas and rivers, mountains and forests. But the Bulgarians came last and there was nothing left, so God gave them a piece of heaven. Today we are presenting Bulgaria at the biggest yacht forum ever called 2014, organized by the European Parliament of Strasbourg. The participants in my team are students from the vocational secondary school of tourism Oleg Konstantinov, town of Pleven. Our school was founded in 1996 in conformity with an individual curriculum for the specialty manager of tourism. The management and the curriculum were worked out on the ground of conducted researches in educational practices in Bulgaria, Austrian, Hungarian and German schools and colleges in the 1990s. Currently, the main activity of our school is vocational education and training in the fields of tourism. In addition, our school participates in the development and implementation of curriculum and syllabi for different ways of training in Bulgaria, as well as takes part in lots of international projects from the European Union. We would like to thank you all, the hosts, for their great hospitality and to say that we are so glad to meet you all here today. We wish health and prosperity of the whole European Union. След интересните представяния беше проведена кратка анкета. Имахме възможност да изпробваме системата за гласуване в пленарната зала и да се уверим, че всичко работи перфектно. За нас беше вълнуващо да използваме същите карти, които ползват и евродепутатите, когато дават своя вот.